Скъпи клиенти, представям ви едно Mitsubishi от последния внос, газокар, газ-бензин, напълно проверен и рециклиран, с 4 чисто нови гуми, супер еластични, товароподемност 2 тона и половина. Ето ги предните гуми, чисто нови, чисто нова седалка, газова уредба. Върдигни капака. Двигателът е без никаква електроника. Ето го моторчето, много хубав мотор. Мърка, без забележки, без никакви пушаци отзад. На цена 16 500 с включено ДДС, безплатен транспорт за цялата страна. Това е за това Mitsubishi.